Здравейте и честита Коледа на всички! Аз искам да ви благодаря на нашите зрители, които приеха тези изключителни предизвикателства, отправени им от нашите гости. Като Роберта Ангелов и нейния син, които наредиха успешно пирамида от камъчета, за да демонстрират умението си да намерят успешния баланс. И както е видно, това занимание успешно може да се практикува и у дома. Зрителят ни, Мирослав Милев, също показал умение и сръчност с мини-версия на камъни в баланс и смело очакват следващото ни предизвикателство. Радослава Георгиева също споделя, че е опитала предизвикателството и то никак не е лесно. Тя самата издигна своя кула от камъни сред няколко други край брега. Аз самият приех предизвикателството на Биляна, а тя ме посъветва да пробвам да ги слагам в една точка и по-изправени. А зрителката ни, Майя Петрова, е още по-смела. Тя дори пробва лимоновия ориз, който сготви за зрителите първата ни гостника Биляна Савова. Благодаря ви много и очакваме да ни покажете другите си предизвикателства.